дали би ме взела. Не купувай, не арчи се, аз сама ще дойда. Руме, моме, руме, моме, малка моме, изгорех за тебе. Казвам се Надежда Михайлова Иванова. От село Горна Бяла речка съм родена. Приемахме един фестивал всяка година на 24 май, който сме правили преди години, събора не е бил. И така решиха по този повод на събора да се включи фестивал. И нямаше кой да бие камбаната. И почнах да я бия камбаната. И сега съм благодарна, че ми направиха стълбищите, че ми беше трудно да се качвам нагоре. Сега горе Балкана, виждаш ли го горе Балкана? Там са ни ливадите. Там ходим, косим и пластиме за животните. А то е стръмно, още по-стръмно от тук. Право нагоре и пея. Та Балкана ехти. И ще се кача в най-високото дърво, значи като викна да пея горе, да ме чути в селото тук. Специално този Балкан се намира в северо-западна България, а в полите му, някъде между Вършец и Лакатни, е Горна Бяла речка. Родното село на Надежда, която впрочем всички наричат Леля Дежка. Казват, че той е най-изостаналия край в цяла Европа, където нямало почти нищо. На пръв поглед в Горна Бяла речка има една главна улица и няколко по-малки. Две реки, едно старо училище, една камбанария, която вече видяхме, и едно дете. Но за сметка на това, около 50 кози. Тук живеят също Чичо Митко, Леля Венетка, дядо Славейко, Леля Иванка, баба Пенка, Леля Данче, а дашите на име Иван и още известен брой хора, които общо правят 42. Или поне толкова са по избирателен списък, иначе са повече. Хорото е и Диана Иванова. Тя е сред основните виновници хоро изобщо да има на площада пред училището. От Леля Дежка вече знаем, че от известно време в Бяла речка е проимало и фестивал, а Диана е сред основните му организатори. Просто дал сметка, че аз знам толкова много за света и толкова малко за себе си, бидейки журналист. И реших малко да сменя перспективата, не да престана да пиша, а просто да се върна и да погледна нещата отдолу. И мястото, в което знаех и исках това да се случи, беше Бяла речка. Искаше ми се да видя какво означава промяна, може ли човек да се променя и как се извършва промяната колективно. Нещо, което бях престанала да вярвам. Бяла речка е опит да един фестивал, който да е за всички. За всички в този смисъл автентична, нормална комуникация, доколкото ние сме способни на това. Дали, моята мечта е тук да има разнообразни хора, както в един нормален микрокосмос. Има всякакви хора и ние взаимно да се окуражаваме всеки да си развива негови си житейски проект. Струва ми се, че на хората им е приятно да идват и да ги разпитват. Нали, този интерес към живота им. В началото ми се струваше, че може би ще им омръзне след няколко години. Първата година ги разпитваме, втората година. Но всъщност историите нямат край. И така, и мисля, че това живо любопитство, как се чувстваш, е това, което някакси кара хората да се чувстват живи.
и помага на мястото да живее? Аз се чувствам добре, защото майка ми и баща ми са ме учили, мамо, човек и да ти прави лошо, ще правиш добро. И аз се чувствам добре. Изобщо не се интересувам от хората нещо, нали, ако говорят или нещо клюки, нещо. Не, аз си върва по моето и никой не може да ме спре да ми каже. Мене ми е добре и ми е кеф, значи така по селски да ти го каже, ми е кеф, че мога нещо да дам от себе си. Некога, мамо, я приказвах с това момче, дека си го вземах и нашите ми мамо не дават да го взема, че е много чорбаджия, па ще ми е трудно, мамо, да работа. И тогава нашите, като ми не дават да го взема, я реча така, тропна, скрати, само реча, 2 дни да сейвуше. А он се казва или сей, мамо, ама ние му викаме сей. И като тропна така и викам само сейвуще. Ти си човек, който може всичко. Може и така, може и иначе. Верно е? Верно. С думите на дядо Славейко се съгласява Дима Стефанова. Тя е български дизайнер, който от години живее в Амстердам. Сърцето й обаче е в България. Нейна кауза е консервирането на изчезващо практическо знание и истории под формата на кратки документални видеа, които качва на специален сайт в интернет. От около седмица Дима събира рецепти, съвети и откровения за живота от хората в Бела речка. Целта на този архив, който ще се събира колективно, е да бъде като извор на вдъхновение и архив за стимулиране на нови идеи, както в съвременния начин на живот, така и в съвременния дизайн. Значи има и много голяма част образователна цел. Това, което много ме впечатли, беше хората, с които срещнахме и как когато говориш с един човек и му обърнеш внимание, той започва да излива душата си. И това е, че всеки един от тези хора, които ние срещнахме, с отворено сърце и ръце ни посрещна и искаше да ни покаже всичко, което на нас ни беше интересно. Дедо Керо иска да набере коприва, да те снима така вратиш коприва. Казах, че няма да се случи. И това джурка на коприва ли се казва? Да. Ето го майстор. Да. Ама в много вода ли? В много вода. Кое? Много вода, ако попарваш или много гореща вода? Да, вряла вода. Водата да е вряла. Вода може да сипеш колкото си искаш. Аз мисля, че ще е много жалко това, което е предавано с векове наред и е усъвършенствало, да бъде изгубено, което означава, че ние пак трябва да започнем от начало. Което може да бъде положително, отрицателно, но това е което аз чувствам. Дима признава, че рядко, но все пак понякога, сред архивите на Ноу-хау Шоу-хау попадали и комични рецепти с очевидно съмнителни крайни резултати. Но пък неоспоримия колорит и изобретателност на техните автори ги правили достойни за видеодокументиране. Ние претендираме, че нашата коза е най-млечна, защото сами видяхте какво вине. Миналата година роди тази коза едно яре и го дадохме на Борко сад. И той, нали, поддържа го в къщите да го отбиеме, да не бозае. Го пусна, моля ти са, при козата. И викам на козата сега, какво ще правиме? Дали ще сиса, дали ще бозае, не знам. И усех сутиен на козата. Ториеме вимето вътре в сутиена, превръзахме го и нашия обожитар, той, знаеш го, кмета дето е, той беше козар. И ги закарал нагоре и по едно време към обед звъни и вика, како? Сутиено отиде? Нема го сутиено. Това, което е в Бяла речка, много ме впечатли, как хората с една невероятна любов говорят за козата. За тях тя е просто като едно изключително специално живо същество. Те го обичат, те го галят, те се грижат за него и това много ме впечатли просто колко знание и колко емоция е свързана с едно животно. Света без едно такова подобно знание би бил
беден. Бедност означава състояние на нищета, в което човекът не може да задоволи основни потребности за съществуването си, като храна, дом, социални услуги, образование. Означава липса на пари. Жителите на Бела речка и техните кози обитават най-бедния регион. Според официалната статистика, те си позволяват едва 27% от средните разходи на европейците. Цялото семейство на моя братовчет отдавна са престанали да ходят за полекари. Това е услуга, която се отказали. Бедност в северозападния контекст означава празна къща. Ето това е бедност. Да нямаш нищо, да нямаш пари, да нямаш хлеб. Това е да си беден. Моето братовчет, аз имам братовчет във Вършец, който му казвам, няма ли да дойдеш до Бела речка да го видиш? Тогава защо не идвате? Той казва, нямам винетък. Няма как да си сложи винетък, да си купи винетък. Нали, някои тези отговори много ме стряскат, нали, мен самата. Дивата лоза да обвие къщата ти. Да няма никой. Да няма деца по улиците, да закрият училище. Всичко, Леля, не е било скъпо. Сега хората се измениха. Преди е било всичко скъпо. И хората взаимно са си помагали, било на къщи, ще правят на то, после ще правят. Сега няма това нещо. Алчността, ако ви е позната думата. Алчността, егоизъм и завистта никога не печели. Пет пръсти имаш на ръката, не са една. Живота мина и си отива. И към край. Това всеки един изминал ден е добре дошъл за нас. Хората от Северозапада са страшно безверени. Много безверени. И тъжно. Това чувство за бедност е породено от медийната политика на една страна и на едно место. Ето, например, по времето на комунизма всички бяхме равни и всички се чувствахме равни и затова бяхме щастливи. В момента, в който вече получихме свободата сами да избираме какво да правим, какви да бъдем, започнаха да се получават вече и тези различия. Тоест, не че те не са съществували, те винаги са съществували, само че в един момент почнахме свободно да говорим за това, че има висша класа и има ниша класа. И от тогава хората започнаха да се чувстват бедни, защото това вече бяха изложени на една сурова действителност. За мен въпросът не е на бедност въпросът не е за бедност, въпросът е именно за простото и сложното. Това са за мен двете позиции. Не е богат и беден, а прост и сложен. И къде са моите избори? Защото богатият човек също може да живее просто и обикновено, бедният може да живее сложно. Тоест, опозициите са на друго място. Това, което аз виждам в България, е, че много хора се чувстват неудовлетворени. Защо? Защото в повечето случаи те не правят това, което обичат, не правят това, което искат. Те винаги са жертва на някакво обстоятелство. Външно. Тук хората не смятат, че са уникални. Те притежават уникални таланти, но смятат, че това нещо им е дадено си напълно нормално. Окей, така мислят хората. Няма как да се промени веднага. Не е въпрос само на социализма, не е въпрос само на някакво поколение. Има нещо по-голямо. Радичков се опитал по някакъв начин да стигне до някакви същности на тази. От това не сме мало, криви сме, малко сме, не куцукаме. Аз винаги съм се чудила на това усещане, но и в себе си аз го нося. Тоест едно дълбоко понякога недоумение и едно дълбоко колебание и скептицизъм в дали аз съм наред, което по някакъв начин е по-доброто усещане, отколкото аз в Северозапада не съм видяла много голям национализъм. Може и да се роди сега, нали? Но мисля, че този скептицизъм към самите себе си е по-човешкото и нормално състояние от другото. Ние сме повече от другите, нали? Тоест от Искъра няма по-дълбоко, нали? Което в Северозапада няма никой да каже от ком няма по-високо. Нали? Тоест не съм го чувала, може би го има, но така тук това леко смаляване на предсобствения си мащаб в крайна сметка е малко по-симпатично. Затова хората тук в Северозапада не се чувстват, не се афишират толкова много.
И може би за това Северозапада общо взето е тера инкогнита. Много е непознат. Хората също не са толкова бедни, но за това е много важно тук да идват и хора отвън, примерно чужденци, които, слушайки репортажите за Северозападна България в техните медии, си представят едно ужасно място, в което ти едва оцеляваш с пенсия от 170 лева. Защото никой не знае, че всъщност хората имат огромни дворове, пълни с зеленчуци, които те самите си произвеждат, в които не се натворяват, т.е. те де-факто се хранят с биохрана. Има тази планина наоколо, в която е девствено, в която можеш да обикаляш. Чувството за беднота се е породило от външно влияние. Това е нещо, не е нещо, с което човек се ражда и знае, че той е беден или богат. Това е нещо, което социалното му обкръжение всъщност определя и му диктува. Който и да си, като си дойдеш на село, ти ставаш маничък. Ставаш малкият човек, един от всичките. И колко ти трябва. И тогава разбираш наистина колко ти трябва. Колко пари ти трябват, колко власт ти трябва, колко човещина ти трябва и какво всъщност ти трябва. Това е сблъсъка с реалностите. Всъщност, от какво имаме нужда? Какво ми е нужно на мен като човек, за да се чувствам добре? Нали? Това е, Бяла речка провокира този въпрос. Да си имаш пари, да имаш всичко. Да си имаш къде да живееш. Така го разбираме при нас. Това си богат. Да имаш рата и много работа. Не мога така. Мен това нищо не ме интересува. И не съм се. Както виждаш, гладни гробища няма и аз не съм умряла. И мало да се яде. Имам кози, стока. Така че парите не е важното. Ти, като си работиш и земедел, всичко има ли? Здравословно не съм добре, иначе други проблеми не сме затруднени сега. Нали да лъжем не бива. Чувствам се заможен, че си мога. Слушай, да си млад и да си здрав е най-главното. Мисля, че от Бяла речка по-хубаво няма никъде. Има никакъв Балкан. Какво нещо? Няма друг регион в България с толкова големи площи в Натура 2000. Целият Врачански Балкан почти, който е на 10 най-младен парк в България. И аз имам всичко, да знаеш. И... няма да ти мога. И ще разбереш по-късно. Когато дечица, всичко ти е добре и върви добре. Така се получава богатството. Има ли бедни? Бедни нема. Все са я чули. Всичките стават рано, така че ще се чуе. Кой чул, кой не чул. Друг път ще я чуе. С всички сили, значи, и с радост, и с щастие, и с всичко, значи, обичам да правя добрини. Така да останат хората едно време, когато дойде този ден, да си отида от този свят. Да има някой да вика: беше добра, ма си отиде. Балкана ти, славечето както пей, на Драгиева чешма, мъката си разпилей.